Доминацията на биткоин се наблюдава в TradingView. Процесът е супер лесен. От този бутон се добавя, просто трябва да потърсиш BTC.D. Първият резултат, който излиза, Market Cap Bitcoin Dominance, цъкаш върху него и това ти е Dominance. Следващата стъпка е да избереш интервала, на който търгуваш. Последната стъпка е когато доминацията на биткоин се качва и биткоин също така се качва, държиш и търгуваш само биткоин лонг позиции. Когато доминанса пада, по време на bull market, държиш и търгуваш само алткоини лонг позиции. Когато доминанса се качва по време на bear market, по време на мечи пазар, тогава шортваш, тогава не държиш нищо и шортваш алткоините, защото те потъват. И когато по време на bear market доминацията на биткоин пада, тогава шортваш биткоин, защото той реално пада повече отколкото алткоините. Това нещо или го правиш механично, или както мен ползваш индикатор, който има филтър за биткоин доминанса. Ние на нашите индикатори сме добавили филтър, който когато го пуснеш от тук и избереш часовала, който те интересува, този филтър автоматично ти дава сигналите кога да търгуваш биткоин и да държиш биткоините и кога да търгуваш и да държиш алткоините.